От поле 3 преминавам към поле 1, което и в предишните видеа по необясними за мен причини, но съм подчертал, че слънчогледа изглежда по-добре. И наистина, погледнато отстрани, ето тук в този силен участък, слънчогледа наистина е доста добре. Значи тук имаме такъв слънчоглед, какъвто би трябвало да бъде всичкия. Напълно възможно е да се е задействала микоризата от третирането на семената и тук просто да се е получило по-добре. На фона на това имаме и такива недоразвити. Не знам, можете ли да придобиете представа за разликата в мащаба. Тук наистина този участък е много добър. Категорично и тук се наблюдава, че разпространението на акарите е спряно. За да не оставате с погрешно впечатление за поле 1, че всичко е супер, ето тук, например, имаме участък, където даже нямаме и слънчоглед. И в далечината се виждат такива участъци. Предполагам, че тук основна роля изигра овеса, който попречи на качественото засяване. Мисля, че като цяло проблема, който имаме, по-скоро да го наречем неуспеха, се дължи на некачествената сеитба, която направихме в кални условия. Почвата все още не беше достатъчно суха. Това е едно. И второ, може би късното засяване. Реално погледнато, в конвенционалното земеделие изобщо не сме закъснявали с сеитбата. Условията бяха достатъчно подходящи за сеитба, сроковете също, но с оглед на това, че не искахме да използваме никакви хербициди, това помогна на плевелите да наваксат спрямо слънчогледа. Ето това тук вече е поле 2, което е доста по-лошо от поле 1. Не знам, виждате ли в далечината като цяло поле 1 как изглежда. Ето тук и поле 3. А тук е поле 2. То е доста по-силно заплевено. И, както казах, като цяло не е добре. А това тук е поле 4, което, ако си спомняте, беше третирано семето с фунгицид. Казахме във всички наблюдения до сега, че разлика по отношение на гъбни заболявания няма. Тоест и тук имахме известен брой растения нападнати от мана, която се оказа системна, а не локална. И случаите не бяха по-малко, отколкото в всички останали полета, които не бяха третирани с фунгицид. Като цяло, тук слънчогледа е по-зле като резултат и като визия, и като растеж, но и тук се наблюдава, че при по-силните растения има спиране на разпространението на акарите. Както и в предишното видео споменах, очевидно, съвсем очевидно е, че силните растения
като че ли печелят борбата с акарите. Най-малкото спира се тяхното разпространение. Ето. Виждат се долните листа, които са били засегнати, нападнати от акарите. Виждат се и горните. Ето тук с шаро сме маркирали две по-слаби растения. Там бяха по-силни. Тук са по-слабите. Но и те изглеждат добре. Но ето. Имаме хубави, силни, здрави растения. Тия, които са били силни. Дори и по-слабите изглеждат добре.